всички, аз съм Майкна и днес се завръщаме с World of Warcraft. И ще вдигаме с Darkit.bg. О, мога, ние не сме парти. Да, не сме парти. Ела там при Уна. Чакай, ето те. Стой бе, стой, не го убивай, не сме парти. Аре. Давай. Цепи. Аз съм Роуч, пък Влади тук е Паладин. Да. Аз съм Аладин. Специално. Аладин. Той е Аладин. Еми да, Аладин съм. Кай те килимик, що е? След малко си го купа. Та Паладина не би изключително голям демидж без спелове. Но въпреки това е доста оп. Ако говориме на армур, да. Да. И за хелт също, защото ти имаш повече хелт от мен. На каква ми се прави, бе? Виж, сега те убия, бе. Бой! Може да слагам цензур, човек. Такова както в този клип, как ти казах, само те цензурата я махах, защото това чудо не се е такова толкова силно, не се е чул. Даже почти не се е чул. Левел ап. Сети ли се на кое? На периодчето ли? Да, ама не го сложих. Нали, защото това чудо не се чу толкова силно. Ти знаеш за какво говоря. Да. Не знам това как може да стане точно в клипа. Ти си талант, бе. Имаш ум. Да, бе. Аз съм си талант. Никой да не пита какво е това, няма да получи отговор. Не знам, човек. Чакай се какво си. Сега гледаш в коментарите някакви перверзни глупости се пишат. Еми, принципно не, че имам коментари, де. Аз понякога имам, понякога нямам, да я знам. Да бе, той един ме хейтваше на лигата, че съм бил много слаб с Велкос, ама ако ми той реши го спукам, защото аз знам как да игра Велкос много добре. И принципно там да обсетнем абсолютно всеки един квест и да почнем да ги изпълняваме, защото те са много. Айде. Принципно с Велкос му игра много добре в този клип на лигата, просто си се гадих, защото ме мържи. Аз пак си качих едно клипче на Мастър, как игра с Мастерито и бих. Не беше сравнително много добре, да много въпреки играя, беше късно, и ме мразеше просто. Да, то 30 лева и мога го бия, супер, кай честно. Айде да го пребием. Айде. Ма ти верно ли са метна, бе? Бягай! Не можеш да ме... Това верно са метна! Рън! Още ли ме гони? Не, остави та. Да, то мина през стената, ама аз не съм аксепнал почти всички квестове, ти знаеш колко имам да аксепвам. Имам само два. Аз имам още много. Аз имам само два квеста. Той аз имам само два. Чай. И трябва да бия и тия тигри. Аре, тъпия ми спел не иска да зарежда. Просто ми трябва по-силно оръжие и степа много по-голям демидж. Просто това е някакъв... Не знам какво е това. Да мога да правим паузи, примерно, ако някой влезе и ти прави пауза. Нали сещаш? Да. О, това трябва да си го пусна. Имам ръкавици. Ще сложи и този план. Трябва той ще бъде... Ние двамата ще имаме батяките брони. Да знаеш как се взимат готините брони на Паладина и на... това? Да, знам. За 10 левел. За 10 лева не. Тия яките, нали сещаш деца? Да. Ама за 10 лева си нямаме една. За 10? За 90. Аз ти казвам за 10. За 10 не знам, брат. Трябва да видя в интернет. Да, трябва да видим. Ние сега стигнем до 10, така че няма смисъл. Просто да изпълним всички квестове, то може ни ги даде. Много смешно. Направо много съм забавен. Да, много си забавен. Направо. Аз съм качи хумора. Да. Аз си вземем тия ръкавички. Защото ме кефата имат чипове. Виеш ли котка? Човек, аз си отивам за... Трябва ми още... Тут тигрите да убия. Тигри. Какво беше там тази песен?
Аз дори не... Няма значение. Без че тигри е... Да, аз от тия колани имам само един от 8. Аз имам 5 от 8. Мога да добавя някои надписчета в клипа. Макар че ще обработвам за втори път видео, така че... Да, и не се тревожете, ако се чудите, ако сте ми гледали видеото в Не. как играе на Лига, Не сте му го гледали. естествено, че не сте. Това. В интрото ми пише Айка на BG и играе Minecraft Maps. Сори. Просто Какво пише? Minecraft Maps вместо такова. Просто Значи, сбърках той... интротата. Това е било Майнкрафт, просто той е сложил, нали, някакси... Той по-специални ефекти има и ги е сложил. Да, и затова изглежда като на Лига, брат. Да, бе, той... Не, той просто е сложил друг клип, нали, отгоре, за да не го виждате как играе Майнкрафт като лига. И така, това просто е бил някакъв мастъри, който е играл. Нали, въобще Христо не играе добре с мастъри. Да, че. Нали, да кажа, това не е по... Изобщо не съм бати късато. Да, въобще не си късато. Не, че по-ония ден не ми стил на трипъл кил. Макар че с трипъл кила не ми пука. Споко, на Богомил Пукаше ми за пентакила, който ми беше, нали, ти не беше тогава там, точно когато ти се апдейтваше това. Искам да ти кажа, че Ако- стилнах на един мой приятел, му стилнах 12 кила. Спокойно, спокойно. 12 кила, Regional ли? Не рейджна. Ама... Му ще ми изтръгне гърлото и да ми го навре задника. Не е Regional много. Да. Принципно аз, ако чу това квадра кил там, когато играх, това беше мой квадра кил и оня ми стил на пентата точно накрая. Чек, Тъкмо да бия с един тази... ме репортна само защото ми е самостилно дъбъл кила. Не съм аз. Знам. Това си беше говоря- когато играхме и там всички пишеха... В смисъл, може би там когато репортнаха Гарен, те репортнаха и тебе. Не. Тебе там те нямаш. Чек, представяш да ме репортнат за факта, че съм му стилнал дъбъл кил. Дъбъл кил. Да не скиваш да е някакъв пентакил или нещо от този тип. И пише Бе, някакъв- явно е бил нов. Но пък и ти си нов, а не репортваш някой за дабл кил. Да, човек, Почни. такъв нуб трябва да си. Да, бе, аз един път ги... защото ни биха им репортнах целия отбор. И беше малко... тъпо за тях. За отбора им. Аре, бе! Шик един проклет тигър не мога намеря. Да, и аз. Тигър! Ела тука. Ти си последния, който ми трябва. Аре, пак ти паладина. Аз съм вече 4-ти левел. Аз съм вече 5. Какво? Какво? 5-ти левел ли? Не. Не. Сега ще видя. Чай да стана към Френц. Не ми е бил като такова, ето при мен има много тигри. Нигър. Идвам! Нигър. Няма идваш. Герги! Аз те виждам. Идвам. Така тук има някакъв паладин. О, това бил мъж ли? Мислех, че е жена. Гей. Ма верно мога да е гей. Не казвам, че ти си гей, понеже объркаш мъжа с жената. Те, че май си гей. Точно. Така, имам батяките брони. Нали, нямат никаква разлика в външния вид, не знам защо. Просто и така. Стоят си същия вид като на първи левел, само че са доста по-голям. И защо паладина не почва с чук? Тук, поне.
Да, почва с някакъв гигантски меч. Факлочки. Ти ми Тук нали вече- обича с тигрите? Аз като кажа, че и ще паузираме клипа, значи паузираме клипа. Добре. Защото може някой да дойде. Не се знае кой. В смисъл знае се, но... А за вчера този клип от 5 часа, не, всъщност от 7 часа до 12 и нещо, съм гледал 3 филма и изгубих представа за времето и всъщност ми е било 5 часова почивка. Смятай. Нормално. Мога аз тя не съм ги убил, и ще чуя какъв то тъп квест. А за кое? Май бяха и тия. Да убиеш тези деца като риби. Май бяха те, от тях май трябваше да взема нещо, да. Аз трябва да убия само още 2 тигра. Аз трябва да взема Аркейн Силвъра от тия катрибите. Аз пък Ах. взех една роба. Да, не съм много добър с паладин, играя го за буквално 15 път. И максимум левел, както казах преди клипа, ми е 40, горе-долу мога да играя. И... такова. Направил съм само основите на къщата и на първия етаж тавана. Нали, не съм читвал аз дори. И ако се чуете какво ми е с... какво е станало с сериите ми на Майнкрафт оцеляване. Ами трябваше да ми се преинстални компа и ми се изстрелва. Почни нов Word. Ще почна. Направи го просто сезон 2. В смисъл, да. Да. Добре, аз имам още 4 квеста. Ти? Аз съм 3. И аз сега като тия насами ще имам 3 също. Да, аз като си го изпълня, точно имам 3. Аз нямаше как да го направя сезон 2, защото имах само един епизод и ми се изтри World-а. Да. На следващия ден ми се изтри World-а след като качих клипа и не знаех какво да правя и накачвах клипове на Minecraft. И сега просто реших да изтрия стария клип и да почна нова поредица. Така, апсетвам този квест. Отивам да направя една глупост. Но поне ми върви с 20 FPS. Не знам от апдейтите ли е или е нещо от този тип, обаче в момента съм на най-ниските графики и ми върви с 20 FPS. Не знам, човек, на мен ми е 25. На мен Аз не. съм на най-ниските, преди ми вървеше 50. Дай на мен. Хора, сериозно не знам какво е станало явно. Обама се е намесил. Това, сложил гръм. Да, аз за малко ще паузирам клипа. Добре, също и аз. Ами не знам, мой е много шибан. О, аз си купих малко брони. От тук се виждам. Да. Много скапан вид имам. Аз имам един квест чай. Аз имам един квест. Аз имам още 2 да изпълна. Другия ми е да говоря с някакъв. Да, и моя. Аз имам един да убивам някакви глупости. На мен ми е за тъндър някакви. Някакви тъндъри. Какви са тия тъндъри? Не ги знам. Тендери. Ей ги тия дравчетата тук деца. Ма те къде са? Ей ги. Аз не виждам. Тия ли е? Да. Тия смантали ли е? Де са, чука на тор. Там гика много я обичам. Аз пък по принцип много си обичам Роуджа, човек. Бах ти мощния. Маче той аз го обичам много Роуджа, ама исках да снимам на паладин.
Тос направо се разцепи. Тос направо с цепи от смях. Да. Въй! Въйкай колко искаш. Кой си? 6. Аз съм 5. О, отключих една атака, чакай. Знам му ги половината магийки на Роуджа, защото съм стигал до За амбуша. 55 лева с него. Само толкова след аз съм стигал до 80. Какво се прави човек? Аз тогава почнах Death Knight. Защото нямах търпение за Death Knight. Защото никога не го бях играл. Да, той Death Knight е доста мощен. Аз мисля си правя Death Knight после. И е не, аз няма си правя Death Knight, аз ще стоя с това. Ма аз си направя Death Knight, ама ще снимам с тоя. Аз почти приключих, ти. На мен трябва само... Добре, Аз аз приключих вече. Аз трябва да се връщам нагоре. Баш ти гадната вода. Аз какво трябва да си взема? От тука. Ако искаш, Добре, ще те точно закарам кое- до шоповете. Ако искаш, ще те закарам до шоповете и да погледнеш как са. Нали? Да погледнеш какво можеш да си купиш. Защото аз имам много малко пари. Колко? 4. Сербороля? Ще стигне. Ще стигне даже и за оръжие да си купиш. Аз сега тук си взема някакво оръжие, ама ще е тъпо. Какво си взема? Аз ще взема това дете най-скъпо. Аз си взема това брадвата, защото не се е по-слаб. И ще ако сепне. И аз ще съдна. О, батяк та брадва, погледни. Найс. Тун. Ти какво си взе? Чай, последвай ма до шопа. Идвам. Сега вече имам... Чачка. 7. Че така, че аз имам 7 гоца. Направо. Не, всъщност тогава... Как имаш 7 голд, бе? Ебавам се, бе. Си викам, то си има 7 голд. Добре, от аз тук се взима и армора. Взимай тия армори, деца след третия ред надолу. Окей. Бум. И... Добре, аз вече ги имам тия неща, бе след това. Не, човек, купой ги и си ги слушай всичките. Аз дори не ги знам, аз го бърках. Не бяха и тия, не. И двамата сме беля. Нема защо съм... И сега от тази купуваш оръжията. А ти къде изчезна? Изтървама, има. От тази купуваш оръжията. Или от тази поне аз си купих моите оръжия. Ами че то тук всички са по-слаби от моите. Чай, от тази има още армора, ама не знам той дали може да си го сложиш. Мога. Добре, купуй си. Чакай, те са по-силни. Да, ама аз не мога да си ги сложиш, защото те са мейл. В смисъл... Инвентори is full, чак ще продам нещо. Подай. Чакай, трябва да си купа и щит. Щит. Ама ти си на 200 weapon. Си го смена после. Сега си имам щитче. Видим сега ще изглеждам, по ще ги продам тия бони. Аз панталонките взех ли ги? Те, че са по-силни са. Ама дали ще не видят. Може да ще видим. Изглеждаме като някаква институтка с тия панталонки. А чакай, аз вече се обърках кои брони си човек. Това е 50. Ето го. Тия ръкавички. И това са. Яко. Чек, те са нали еднакви червени, само дето едните са с моя вид, нали, като такова, другите са с твоя. Да. Как ще сложа това? Добре, пак.
От тая купи меча. От тая купи това. Имам по-силно. Нищо ми е по-силно от тук. Не е смисъл меча, за да можеш да имаш и щити такова. И щити меч. Да имаш. За ланхандък ли? Да. О, щито ми виж какъв е. Найс. Не предполагах, че ще е такъв. Ти виж ми ножките. Пак и ножките. Чакай малко. Аз ще спра клипът тук и утре ще го допродължа, чуле. Окей. Аре, Аре. чакай малко. Добре, аре. Нищо хора, това беше всичко от мен, лайка на... Довиждане!